Художествената гимнастика е спорт за жени. Българката е хубава, на първо място. Много трудолюбива. Тя и много еманципирана, защото ако всичките тези стотици жени, преминали през българската художествена гимнастика, нямаха самочувствието на еманципирани жени, нямаше да успеят. Да се опише и разкаже история е трудно занимание. Да се представи историята на един от най-популярните спортове у нас е още по-трудно, пък и опасно за всеки дръзнал да го стори. За художествената гимнастика са правени десетки филми. Само във фонда на Българската национална телевизия фигурират около 50 заглавия на очерци, импресии, интервюта, филми, свързани с различни периоди от историята на гимнастическата дисциплина, определена още с появата си като гранична между спорт и изкуство. 50 години след първите стъпки на художествената гимнастика в България, един факт е сигурен. Имената на шампионките толкова дълбоко са запечатани в съзнанието ни, че автоматично могат да бъдат изброени от повече от половината българи, без дори миг размисъл. Затова ви предлагаме не толкова историческа хроника, а емоционална разходка във времето, вълнуваща среща с българските чаровници. Чрез българката и чрез този спорт някак си се търсеше едно потвърждение на желанието ни да се докажем като нация. На това, че не сме малки и че не сме незначителни. Не, те ни играха, те просто рисуваха фигури по терена и то ги рисуваха с такъв замах, с такава точност, че ще бъде едно истинско престъпление през собствената съвест, ако не им бъде отредена най-високата оценка. По-хубав финал дори не сме мечтали, че може да има на това световно първенство. Така играха нашите момичета. Аз не виждам какво повече може да се пожелае. Нямаше момент, в който състезателката да направи и най-малка стъпка. Нямаше момент, в който въжето да загуби своя рисунък. Оценка 10 за композиция. И тук сме световни шампионки. Това е един грандиозен успех за българската художествена гимнастика. Емоция, вълнение, сълзи от радост или безсилие. Гласът на Вера Маринова